Привет на всички! Сега искам да ви представя следващата рецепта, която може да си направите сами вкъщи. Много е лесно. Сега е времето на зелените орехи. А зелените орехчета съдържат много йод, който ще помогне за хора с проблеми с щитовидната жлеза. Издълбавате попешо, слагате орехчета, надупчвате ги по този начин, който съм ги надупчил, пълните догоре, доливате с пчелен мед, след което слагате капачето, отново надупчвате, виждате, че съм го надупчил, и след накрая слагате капачето. Сока от попешо в комбинация с маслата от зеления орех се получава едно уникално лекарство за щитовидната жлеза. Може да се слага сутрин и вечер по 3 капки под езика или да се маже външно. Очаквайте ни. Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!